Валентино. Здравейте хора, аз съм Найден. Здравейте хора, аз съм Тодор. И сега ще играем на Clash Royale Flame Battle с Валю. И чакам Найден да направи покана. Да. Точно в друг епизод ще го чухим. Защото в момента телефоном пак не е в него. Да. Утре ще го носи. И сигурно утре или от друг ден ще почнем да играем. Да. И сега Валю да приеме Слаб ми е Flame нета. Battle. Какво? Слаб ми е нета. Така. И тук аз ще седя с Валя и ще гледам как играе. Да. Да. И ето почваме. Така, барбарени. Така. Тошко, ела за малко ти покажа. Съжалявам за шума, просто сме навън при нас вали. И така. Да. И минават много коли. Да. И вали, и запейка слънци. И ето почваме. Аз Право. направо тук стана... Много силни карти си ми дал. Нали, лава хаун. Той пак се е прецакал, ама не се знае. Ей, електровизърт имаш обаче. Как бе? И да, сега тук това. Майко! Просто може би ще ме би. Като му гледам къде са му играчите, лошо ми става. Така. Тук трябва да пусна мортър. За мой да цепи, ама като гледам няма ми се получи това, което искам. За съжаление. Диди. Той е пак мазе. Както винаги, той пак ще ме вземе, защото вече ми е взел една звезда, пак надали ще му взема и аз. Нищо не се знае. Електровизърт пусна. Това е електровизърта. Сега така. Не е много сигурно кога ще снимаме, защото сега ще почваме пак училище и така. Малко ще ни трудно да снимаме. През седмицата по 2 пъти. Може би, не се знае. Не е уточнено. Да. И ето, като гледам, ще ми вземе и второто. То няма смисъл да играя, направо му се дава. За ко? Ти ми взе вече. Кот трябва. И да, той пак може би ще ме вземе. Така, нямам шанс. То е ясно вече. Имаш голям. Нямам. Не виждаш ли? Да. Тъй. Вече ме бие, аз съм просто там някоя играя, пускам само това и до там. И Digimon Им за жалост пак ме би. Да. Сега моята цел е да... Ай пак. Не, Аре не се играе. Вече сега да събера крончеста, О, да. да събия, ето моя дек. Знам, слаб е. Това е третия ми, това е втория ми и това е първия ми. Аз играя по принцип с втория, защото... Аз не знам какво. Всъщност, това... Кой ми харесва и нека започваме. Сега като ме намери... то бързо намери. И ето сега... И ето само да напусна някакви стрели.
Май се даде тук. Отидвам Елексир колектор. Принцип пусна. Сега трябва как ще го правя. Така. И той ми взе вечерната звезда. Стотко бъде интернет. да се предаде сигурно. Не. Ако ми става с телефона, бе? Какво става, бе? Само бъгва така. Гледай. Слаб интернет. Това запека слънце. То сега се сече. Готов. Да, то сме взе, то слаб интернет имам. И аз не знам дали за какво играя, като имам слаб интернет. И толкова бив. Едно флем баточ. Не, Ало е? не. Май скоро не аз събера крончета. Аз още 50 битки имам един дърчев. 50? Да. Не бяха ли често? Че малко. И найдем в следващия епизод, ще покажа как да разберете кога ще имате легендарка или нещо подобно. И ще ви покажем. Бавен интернет. И ясно е, че сега няма можем и... Включи се. Ай ще изиграем още една битка и ще приключваме с това видео. Колко често ще Ако стане изобщо. Ако не излиза. И да, това ще е видеото. Чао, до скоро виждане.